Здравейте, приятелчета! Днес ще ви покажа една индивидуална поръчка за клиент, който си купи от нас масло Amsoil. Така, имаме тук 10 на 40, обогатен с цинк, една тубичка от 1 галон, която е за Opel Kadett от 88 година. Виждате човека как си държи на автомобила и използва наистина хубаво масло. Тук, разбира се, имаме филтърче на Bosch, което също отива към кадетчето. Така, имаме за Škoda Superb 2012 година. Имаме 5 на 30 Amsoilче. Тук имаме едно галонче и 5 на 30 една кварта. Ето го и масления филтър, който е за Škodата. Това е индивидуална поръчка на клиента. Получавате касова бележка, 2 картончета на Amsoil да си запишете километрите и, разбира се, една визитка, ако искате да си поръчате пак. Също така клиента си поръча дифтунга за опелчето и пробка с дифтунга, така че надявам се клиента да остане много доволен.